Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. Студенти стават доброволци и в ковид-отделението на Казанлъшката болница. Община Дупница осигури 1000 безплатни антигенни теста. Черноморският туризъм в условията на пандемия. Какви са очакванията за лято 2021? Ето ви местата, до които стигаме днес. Мелник, Търговище, Котел, село Белозем, резервата Сребърна край Дунава. Наживо предават репортерите ни от Варна, Велико Търново, Пловдив, Русе, Дупница, Казанлък. Не може да ги побере отзад видеоекрана всичките, така че ви показваме Галена Паскова, Ралица Маринова, Слави Илиев, Деси Петкова. Здравейте, колеги! Започваме! И Асоциацията на помощник-фармацевтите у нас се противопостави на предложението на Лекарския съюз денонощните магазини да могат да продават лекарства, които се отпускат без рецепта. От Асоциацията настояват за среща с министъра на здравеопазването и за законодателни промени. В същото време в някои от малките населени места у нас липсата на аптеки продължава да е проблем. Каква е ситуацията в Пловдив? Галена Паскова с подробностите на живо. Здравей, Галена! Здравей, Мариана! Добър вечер и на зрителите! Липсата на аптеки в малките населени места наистина е сериозен проблем в цялата страна. Голяма част от аптеките, които са съществували в селата, вече са затворени, тъй като самите собственици признават, че не им е финансово изгодно да ги поддържат или обектите вече са фалирали. Пример за това е и село Трилистник, което е част от съседната на Пловдив община Марица. Там при население от 800 жители аптека няма. В село Скутаре, където живеят около 3000 души, проблема е същия. Затова от асоциацията настояват в малките населени места аптеки да могат да се обслужват от помощник фармацевти. Не приемат и възможността лекарства без рецепта да могат да се отпускат от хора, които нямат фармацевтично образование, каквито са, например, работещите в хранителните магазини. А според асоциацията това единствено може да постави в риск здравето на хората. Повече за проблема нека да видим в репортажа на колегите Русица Колева и Димитър Рочев. Допреди няколко години в Пловдивското село Трилистник е имало аптека, но после фармацевтът напуснал. Сега хората са принудени да пътуват до града за лекарства. Тези, които могат пътуват сами до Пловдив да си купуват, понякога се налага и аз да им помагам. Носят ми книжки, аз им връщам книжките с закупените лекарства. Трудно ни е. Аз понеже бях по време на аптеката тук, беше хубав човек. Обслужваше и по домовете. Дойдох хората, направих си аптеката, ето там. Закриха я. Малко село, не му отговаряло. Помещението с лиценз за аптека в здравната служба е общинско. Отдава се под найем на минимална цена, но няма желаещи. Наймът е символичен, 60-70 лева месечно, което мисля, че няма да натвари. Това са общински такси, които ние не може да ги нито да ги увеличаваме, нито да ги намаляме. От Асоциацията на помощник-фармацевтите искат среща с здравния министър и настояват да се върне модела, действал до 2011 година, когато в малките населени места като Трилистник помощник-фармацевтите можеха да обслужват аптека. Селата имаха аптеки и тези аптеки не бяха обявени за денонощни, но понеже колегите помощник-фармацевти живееха в болшинството си, може би повече от 80% живееха в селата, населението реално имаше денонощно обслужване. За тях не беше проблем в 12 или в 1 през нощта, когато се наложи да отидат да звънат на колегата и те са с абсолютно доверие да отидат и да отворят обекта и да дадат каквото е нужно. В Асоциацията на помощник-фармацевтите вече има получени много писма от кметове на малки населени места, които молят за съдействие за разкриване на аптеки по селата. Галена, липсата на аптеки е проблем, факт, но и болниците са пълни. Или имаш нещо да добавиш за аптеките?
Всъщност, да, хващам се за твоите думи, че болниците наистина са пълни. Ти си абсолютно права. Всъщност, ние всяка седмица в предаването следим ситуацията с болница Свети Мина. Може би това имаше предвид. Да, имах предвид. Да, идеята беше в Пловдив, всъщност беше решено Свети Мина да приема само пациенти с коронавирус. Дали вече болницата е трансформирана? Дали работи като COVID болница? Да, наистина много резонен въпрос. Трябва да кажем, че в момента в болницата са разкрити 90 легла за COVID пациенти, но от понеделник по заповед на РЗИ те трябва да станат 137. За да има обаче 137 легла са необходими 18 лекари и 36 медицински сестри. От доклада на лечебното заведение до Общинския съвет става ясно, че продължава да стои проблема с липсата на достатъчно медицински персонал. А всъщност за трансформирането на здравното заведение в COVID болница са нужни и финансови средства. Затова днес на сесия Общинския съвет реши 83 000 лева от бюджета на Пловдив да бъдат дарени на болница Свети Мина. Първоначалното предложение беше тези пари да се използват за изграждане на специализирана PCR лаборатория, за да може веднага да се вземе решение за лечението на всеки един пациент. След два часа продължителни дебати обаче съветниците подкрепиха друга идея. Средствата да са само за заплати на болничния персонал, за да ги задържат на работа. Чуйте позицията на управителя на лечебното заведение относно взетото на сесия днес решение. С него разговаря Нели Ангелова. Изключително важно е при нас да има такава лаборатория, нещата да стават бързо, да имаме адекватните резултати на момента, за да можем да по най-бързия начин да се ориентираме в лечението на пациентите. Става поетапно преобразуването. Ние към момента покриваме заедно с помощта, която идва от другите здравни заведения, 90 легла и в хода на нещата се стремим да обезпечим останалите до 137, колкото е целият капацитет на болницата. Разбира се, тук също ще очакваме помощ и от други здравни заведения, най-вече в общината, да окажат помощ с екипи. Искам да се спре да се спекулира, че при нас имаме хора на хартия. Нямаме нито един лекар, който да работи да се води при нас, че работи, а реално да не е. Просто проблема е от възраст на персонала, придружаващи заболявания и други уважителни причини. Чухте позицията на професор Петър Петров, всъщност в пъти по-голяма от сумата от гласуваните днес 83 000 лева, която е необходима за цялото оборудване, легла, обзавеждане, за да заработи Свети Мина изцяло като COVID болница. За обезпечаването обаче община Пловдив е поискала помощ от Министерски съвет. А по време на сесията днес съветници отправиха апел към съседните общини, чието жители също се лекуват в пловдивските общински заведения, да дарят средства от бюджетите си за борба с коронавируса. Остава да видим дали представителите на близките до Пловдив общини ще се отзоват. Мариана. Благодаря ти, Галена. Има и друг проблем, че има случаи, при които се намират средства, но не се намират хора. И сега ще видите в хода на предаването един такъв пример. Сега отиваме обаче към Русе, където все още обсъждат възможността за откриване на изцяло COVID болница. Това стана ясно на заседание на областния оперативен щаб. Какви са вариантите, ще разберем сега от Ралица Маринова, която предава на живо. Здравей, Рали! Здравейте! До петък трябва да стане ясно коя от двете университетски болници в града ще бъде обособена за лечение на COVID пациенти при необходимост. Тепърва предстои среща с управителите на двете лечебни заведения, които имат капацитета да бъдат трансформирани. Вероятността бившата военна болница да стане за лечение на болни от коронавирус е малка, тъй като за целта са необходими много средства. Иначе учениците от 5 до 7 клас на територията на общината Русе ще продължат да бъдат в дистанционна форма на обучение до края на месеца, а почти всички останали на територията на областта се връщат в клас от началото на следващата седмица. По-строгите мерки продължават да действат в община Русе, тъй като тя е с най-много новоустановени случаи на COVID-19 в региона, разясни временният председател на оперативния щаб Свилен Иванов. От 147 случая на заразени с COVID през последното денонощие 121 са в Русе. Съобразени с указанията на министъра на образованието,
да има гъвкавост при дистанционното обучение. Предлагаме от 5 до 7 клас да продължат дистанционната форма до 30 ноември, като това важи за училищата на територията на община Русе, тъй като случаите в другите общини са малко и дават възможност да се провеждат присъствени учебни занятия. Иванов добави, че се засилва и контрола по спазване на противоепидемичните мерки във всички училища, както и в търговските обекти в областта. Директорите на всички училища на територията на областта да засилят контрола по организация и дейността в ученическите столове и бюфети за спазване на всички санитарно-хигиенни и ограничителни мерки във всички хранителни магазини и търговски вериги, да се създаде пропускателен режим, така че да се избягват струпванията. В тях ще се следи за отстоянието между клиентите от поне 1,50 метра, носене на маски и извършване на редовна дезинфекция. До края на месеца в Русе остават затворени и читалищата и пенсионерските клубове. Не трябва да се събират фолклорните и други самодейни непрофесионални формации. Остава и забраната за масови събития на открито. Също така е забранено непълнолетни без придружител да посещават молове, търговски комплекси и заведения. А всички останали тържества и празненства, които се провеждат на закрито, трябва да са с максимум до 30 души. Благодаря ти, Ралица. Дупница е единственият град в страната, който осигури безплатни антигенни тестове на жителите си при COVID-епидемията. Това е втората община, в която вече работи триажен кабинет. Проблемът обаче е, че няма лекари, които да дежурят в кабинета, въпреки заплащането, което осигурява общината. Там е Слави Илиев. Слави, здравей! Здравейте от Дупница. Ние сме на входа на триажния кабинет към многопрофилна болница за активно лечение Свети Иван Рилски в Дупница, която е само на метри от тук. На входа на триажния кабинет има телефон, на който всеки може да се обади, да попита кога в кабинета има дежурен лекар, който може да направи тест на болния или съмнение за болен пациент. Има и звънец, на който може да позвани. Също това е триажния кабинет и още веднъж да припомним, че след Бургас Дупница е втория град, който разполага с такъв кабинет. А пък предимството е, че тук вече общината осигури 1000 безплатни антигенни тестове за всички желаящи от града и от околните села, които могат да се тестват. До момента в него са направени 834 проби с антигенни тестове, от които 369 са положителни. Оперативният щаб заяви, че кабинетът наистина върши много добра работа в помощ на джипитета и на двете болници в община Дупница. Тук обаче няма в момента лекар, но пък има доброволец. Здравейте! Вече казахме за проблема с лекарите, но пък за сметка на това в 24 часовото дежурство има доброволци. Каква работа вършите при липса на лекари? Точно така, ние сме доброволци. Ами в момента, когато отсъства медицинско лице, ние даваме информация на гражданите, ако са направили вече тест, какъв е техния резултат и кога съответно ще има медицинско лице, за да могат да си направят отново тест. Нека покажем какви са тестовете всъщност. Това се правят бързи тестове. Това представлява бързия тест. Ето това е метода, по който се взима. Взима се назофарингеален секрет, след това се изчаква. 20 минути е времето, което трябва да се отчете, за да се покаже дали е положителен или отрицателен. Ако се появи пробата положителна, ето тези две чертички, позитивна, значи се взима секрети от гърлото и след това се прави, това е основно PCR теста. Вярно ли е, че поради липса на медицинско лице са връщани пациенти? Поне разбрахме, че днес сутринта са върнати няколко. Да, връщат се. Няма как. Само медицинско лице прави тези тестове. Това обаче създава малко неудобство. Съжалявам. Нищо все пак... Не могат да издържат със сигурност докторите, но аз не мога да отговарям вместо тях. По-важното обаче, че в кабинета има винаги дежурно лице, каквито да, ще добро. Това е много важно, да. Благодарение на общината
е осигурено това? Казахме, че има 1000 вече осигурени безплатни теста, от тях 800 са изразходвани. Това означава, че през кабинета са преминали доста хора. Да, да, имаше. Но има и доста положителни, което пък е притеснително. Повече от 300 човека. Има доста, да. Постоянно излизат положителни. След като антигенния бързият тест покаже положителен резултат, какво следва от тук насетне? Прави се PCR тест. Изпраща се в лаборатория в София. До 48 часа се връща резултата в РЗИ. Оттам доктор Сапаревска се обажда или направи протокол, предписание за въпросния заболял. Има ли случаи, в които връщате пациенти поради това, че няма тестове налични в момента? Не. Няма такива случаи? На какъв режим работи кабинет? Още веднъж да бъдем в полза на всички онези, които искат да се тестват, имат съмнение или пък са били в контакт с болни лица? На какъв режим е ми, ако е контактен, ако има симптоми, ако бърза помощ прецени, че този пациент трябва да го приеме, но трябва да е информиран дали има положителен резултат от теста, трябва да се направи при нас, връща се в бърза помощ и така го настаняват в болнично заведение. Добре, благодаря ви много. Само за финал да кажа, че 39 са новите случаи на коронавирус за изминалите 24 часа в Дупница. Хоспитализирани в COVID-отделението на Свети Иван Рилски в болницата са 26 лица. Това е от триажния кабинет в Дупница. Бързо излекуване им желаем. Благодаря ти, Слави. Ето какво още ще видите до 6. Доброволци осигуряват закуска, обяд и вечеря на дежурните лекари в болниците във Велико Търново. Ученици от село Белозем имат собствена радиопрограма. Среща с младите журналисти след минути в предаването. Къде пазят тайната рецепта на хубавото мелнишко вино? Специализираната болница по рехабилитация в Котел набира медицински персонал за работа в новоразкритото COVID-отделение. Работещите в болницата отказват да обслужват такива пациенти заради спецификата на заболяването и съответно собствената им специализация. Котелската болница има обособени 11 легла за COVID-болни след заповед на министъра на здравеопазването за разкриване на 20% легла от общия капацитет на лечебното заведение. Към момента няма настанени болни, защото няма кой да се грижи за тях. Мотивите на персонала за нежеланието им да бъдат пренасочени към COVID-отделението са различни. Нямаме оборудване, специалисти. И плюс това, ако бях здрава, щях веднага да се отзова, но физическото ми състояние не ми го позволява. Аз съм с инсулт. И другите колеги, специалисти, не са готови за такава, за такова специфично заболяване. COVID-19. Не се чувствам готова, защото апаратурата в момента, която трябва да е за такива, такива пациенти специфични, ние отдавна не сме запознати с тях. Имаме само едни легла. Леглата, за да стане едно легло, болнично легло, не е необходимо да бъде обезпечено с съответните ресурси. Като започнем от специалисти, лаборатория, рентгенови апарати, лекарствени препарати и съответно специалисти, които имат познанията и опита за лечението на едни такива пациенти. Ако лекарите от Котелската болница все пак бъдат пренасочени към COVID-отделението, то основната им работа би била преустановена. Поради тази причина управителя на болницата е пуснал обява, че се търсят лекар, медицински сестри и санитари. Според доктор Влахов, по-адекватното решение е помещаващото се в същата сграда вътрешно отделение, филиал на областната болница в Сливен, да бъде преструктурирано в COVID. Аз мога да ми преотстъпа част от сградата,
което те да я ползват, за да може те да служат. Тъй като при тях има пулмолог, има терапевт, има и сестри подготвени, имат и кислородни, т.е. оборудвани апарати, може да веднага да може това отделение да функционира и да приемат съответно такива болни. Излизането от омагьосания кръг управителя вижда в обособяването на специализирана COVID-болница в Сливен. Така ще бъде решен проблем със създадена такава и тогава вече, ако трябва да бъдат командировани съответно лекари, медицински сестри и друг персонал от други болници, които има възможност, тогава би се решил проблема, за да бъдат те наистина бъде оказана адекватна помощ. Към момента болните от Котелско с коронавирусна инфекция, имащи нужда от болнично лечение, се насочват към сливенските болници. От началото на ноември 6 студентки, бъдещи медицински сестри от филиал Хасково на Тракийския университет, са в помощ на COVID-отделения в различни болнични структури. Една от тях помага в болницата в Казанлък. С нея сега ни срещат Десислава Петкова и Иван Янев, който знаете самият беше доброволец тази болница. Здравей, Деси! Здравейте от Казанлък. Ние се намираме пред COVID-отделението, а до мен е едно колкото крехко, толкова и смело момиче. Това е Злати, студентка в трети курс, специалност медицинска сестра в филиал Хасково на Тракийския университет. Злати, как взе това решение да станеш доброволец? Взех решението, тъй като искам да подкрепя медиците и да им бъда в полза и да им помогна най-вече. Много ли го обмисля? Или просто импулсивно действа? Ами импулсивно. Просто не го обмислях. Исках, имах голямо желание и да се включа в борбата COVID-19. А ти ли се свърза с болницата или с твой преподавател? Как стана така, че ти попадна тук? Ами директорката в филиал Хасково на Тракийския университет, доцент Паскалева, разбра за ситуацията в 40 доброволци в Казанлък. И попита дали има желаещи и още на момента, когато тя каза, и аз реших да взема това решение. И ето те днес. Доброволец. И ето те днес с костюма. Днес първи или втори ден ти е тук? Днеска ми е втори ден. А как се справяш? Трудно ли? Защото едно е да го учиш, а друго на практика. Ами не е трудно. Искам да те попитам, ти като млад човек не се ли страхуваш от тази коварна инфекция? Не се страхувам. Просто трябва да се пазим и... Разбрах, че си настанена в общинско жилище. Защо? Защото искам да предпазя родителите си, да бъдат здрави. И... Колко време ще останеш тук? Ами ще остана 2 месеца, тъй като ми предстои изпитна сесия. Добре, а как ще се готвиш за изпитите, например, защото доколкото разбрах, смените тук са 12 часови. Как ще се подготвяш? Успешно сме предвидили това. Говорили сме с директорката на филиал Хасково. Каза, че няма проблеми, онлайн може да се проведат изпитите и... И ще учиш и ще работиш? Да. Единствено, практическите занимания няма да можеш, но това е по-голяма практика, нали? Да, да, така е. Тук ще придобие много практически умения. Как избра тази професия на медицинска сестра? Избрах тази професия, тъй като искам да помагам на болни хора и... Твои колеги в момента. Ето, ти си доброволец и даваш един добър пример. Ами искам да им кажа, че няма нищо страшно. Можем да преодолеем това всички заедно. И
Добре. Благодаря ти. Както чухте, студентите, които се включиха в борбата с коронавируса, казаха, че можем да преодолеем това всички заедно, а същевременно трябва да кажем, че болниците в Старозагорска област изпитват остър дефицит от персонал, санитари, медицински сестри и набират доброволци. А вчера в борбата с битката се включиха и бъдещи лекари от Тракийския университет. Деси, искрено от сърце ти благодаря за тази среща с крехката Злати, която ако не беше казала, че е студентка, щях да си помисля, че е ученичка в 6-ти клас. Поздравление специално и за родителите на Злати, за това, че са възпитали такова дете. Явно тя е много смела и явно много отговорна. И на такива млади хора разчитаме за бъдещето на България, колкото и клише да звучи. Истина е. Доброволците играят важна роля в COVID-кризата и съответно виждате, имат важно място в нашето предаване. Затова ще ви разкажем и за тези, които носят закуска, обяд и вечеря на дежурните лекари в болниците в Велико Търново. Това е част от националната кампания Хапка надежда. Зорница Илиева ще ни разкаже повече сега. Тя предава на живо от Велико Търново. Здравей, Зорница! Здравейте! От двора на Великотърновската болница, наистина във време на криза, в каквото живеем, на пандемия, която усещаме в семействата си, това е повод да се раждат добри инициативи, да виждаме добрите хора и те да се вдъхновяват да вършат добрини. Точно тук под мен са COVID-отделенията. Там в момента работят над 40 медицински специалисти, които ще бъдат зарадвани с една страхотна инициатива. Хапка надежда продължава и във Велико Търново. Тук има хора, които наистина са се взели за ръце, за да зарадват медиците, да ги вдъхновят, да им покажат с жестовете, които правят заедно обединени, че те са важни за нас и труда, който полагат, има огромно значение, че ние сме благодарни. Ето тези пици сега ще поемат към болницата. Благодарение на тези двама сърцати мъже, те са собственици, съдружници в верига, ресторанти в Велико Търново и в Габрово, и въпреки кризата, въпреки че този месец им е много слаб, са решили всеки ден да черпят с хубава вкусна храна лекарите и медицинските специалисти в болницата. Тук при нас, въпреки че имат много работа, са слезли и медиците, и главната сестра на болницата. Здравейте! Поздрави на всички лекари и медицински специалисти! Харесва ли ви тази инициатива на вас и на колегите? Много благодарим. Чудесна инициатива. Всички са приятно изненадани. Знаем, че времената са тежки не само за нас, работещите в болницата, а и за бизнеса. И още повече, че тази инициатива е продиктувана от добрите сърца на точно тези хора и е тяхна инициатива. Направо предлагам, докато говорим, пиците да потеглят с вашите колеги тук нагоре. Здравейте и вие. Вие сте наистина хората, които готвите за медиците. Кажете, за ресторантьорите много трудно сега. Как се решавате на това? Ами, решаваме се да помогнем на медиците, които са на първа линия борбата с COVID, защото на тях в момента е много трудно и искаме да те да разберат, че има за тях кой да мисли. Те имат нужда от нашата морална подкрепа. Да, а вие какво ще допълните? Това си и финансов ресурс. Откъде е така заделяте пари, след като сте в загуба, предполагам? Еми да, в загуба сме. Заведенията са подложени в момента на страхотен натиск. Няма никакви клиенти. Но така или иначе ние задържаме персонал, ние задържаме хора, които работят при нас и държиме на тях. И така или иначе ги има, нека да вършат нещо полезно и ние решихме със собствени сили да се напънеме в момента да почнем да помагаме на... да покажем на медиците, че ние сме съпричастни към тях. Какво да кажем на главната сестра да предаде, освен на пиците на лекарите горе в отделението и на всички? Елате по-близо. Все пак сме с маски. Еми, какво да предаде на лекарите? Лесна нож. Само това. Лека нож да бъде. Много благодарим. Благодарим. Проблеми. Здрави, ние сме на среща. Може да разчитате на нас. Искам да кажа, че нашите екипи, много се вълнувам, благодаря ви, тук се сменят на 7 денонощия. Те стоят неотлъчно 7 денонощия далеч от семействата си. И точно този жест е
много важен за нас. Не само това, че имат храна, важно е това, че някой извън болницата мисли за тях, че обществеността ги подкрепя и ни подкрепя. Огромно благодаря към всички вас. Трогнахте ни. Поздравете всички лекари и медицински сестри, да ви е вкусно. Бъдете вие здрави и се пазете, а ние продължаваме напред да ви покажат други сърцати хора. Това, което се случва сега, наистина е много вдъхновяващо. Вие сте продължили тази инициатива национална и я правите реална тук във Велико Търново. Хапка надежда. Наистина това е голяма надежда и съпричастност. Точно така. И апела е не само тези момчета, да се включат и други бизнеси, разбира се. Да видим, тук са и други ваши колеги, с които заедно сте доброволци в тази инициатива. Ние буквално сме 3-4 човека, абсолютно нормални хора от Велико Търново, които видяхме инициативата, си казахме, можем да го направим в Велико Търново. Ще потърсим и други ресторанти, ще потърсим борсови магазини, всеки да се включи, защото те няма да могат да издържат, нали, още цял месец. Това са 50-60 порции на ден и горница. Ще започнем отутре да се свързваме с всякакви бизнеси, ресторанти, имаме списъци подготвени и да очакват всеки да помогне. Било то с финансов ресурс или чрез приготвена храна. И освен това носите и още един много сърца човек до нас, който пък предлага своите услуги да носи по домовете на хората, които са под карантина, всичко от което се нуждаят, нали така? Точно така. Да, тук хората, това наистина е благороден жест, аз също се развълнувах за храната на медиците. Аз реших така на чисто сърце, със свободното си време, да разнасям храна на онези хора, които са в къщите си, които не могат да излизат от тях, които не могат дори да се изхвърлят и боклука. Само че да кажем, че вие сте вдъхновен, тази идея ви е хрумнала, след като сте принуден да затворите залата си, хореографската, и вместо да се отчаете за това, че не може да работите, правите тази добра инициатива. Последно изречение, в което да призовем хората наистина да се обединяват в вършенето на добрини, което е много важно. Знаете ли, имаше една реклама, чашата е наполовина празна или наполовина пълна. Нека чашата ни да бъде наполовина пълна и да отворим сърцата си и да раздвижим краката си все пак и да помагаме и ръцете си, и сърцата си, и всичко, и да правим това. Ние сме хора и тази пандемия ще ни научи да се обръщаме един към друг и да си помагаме. Много вдъхновяваща, една последна дума от вас. Вие, разбрах, се включвате за първи път като инициатор в каквато и да е благотворителна инициатива. Щастлива ли сте? Абсолютно. Много е удовлетворяващо, че помагаме на нашите медици. Благодаря. Това, този разказ и тази среща с тези хора от Велико Търново, дано да ви дадат и на вас надежда и вдъхновение да вършите добри неща. Зори, със сигурност, аз ти благодаря за тази вдъхновяваща среща. Съжалявам наистина от цялото си сърце, че не можем да видим лицата на тези чудни млади хора, красиви от всякъде и отвън и отвътре. Наистина ни трогна и вълнението на главната сестра. Поздрави на екипа. Доказателство е това, че не само материална е помощта, помощта е и с израз на съпричастност. Виждате колко се развълнува тази сестра от факта, че някой извън болницата мисли за екипите, които денонощно, дни наред се грижат за болните от COVID. И всичко сякаш е вече под знака на COVID. Туристическият бранш във Варна обсъжда перспективите за следващия сезон в условията на пандемията. Там се провежда изложението Туризъм Експо Дестинация Варна. Какви въпроси се обсъждат? Променя ли се търсенето? Какви са новите специфики, както и възможностите за лято 2021? Ще разберем сега от Даниела Цекова, която предава на живо. Дани, здравей! Здравей, Мариана, на теб и на нашите зрители. Туризма вече от няколко месеца е под знака на COVID. Това не е новост. Какви са обаче тенденциите, какви теми се обсъждат тук на изложението, какви са най-наболелите въпроси и най-вече ми е много интересно какво означава новата COVID-генерация служители, които ще работят. Те може би вече и работят в туризма. Ще разбера сега от Илин Димитров. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители. Трудни бяха тези летни месеци за туризма, предстои трудна зима. Как ще се справи бранша? Мненията са разнопосочни, тъй като на места имаше повече служители, отколкото обикновено, тъй като мерките го изисваха на места, те бяха по-натоварени
от по-малко наброено, по-натоварени. И като цяло COVID преобърна абсолютно всичко с краката нагоре. И това наложи да се вземат много мерки, които са за дезинфекция. Трябва да се носят маски. Лято това е много трудно, много тежко. Трябва да се носят шлемове. Въобще цялата организация на работа се промени. И в началото това беше безкрайно трудно на служителите. Вие знаете, през лятото почти нямаше вирус и хората едва ли не го вземаха не на сериозно. Но в момента, навсякъде, във всички места, където ние посещаваме, виждаме как на една много странна организация е създадена, как служителите са с предпазни механизми, как всичко работи по начина, по който трябва. И това за щастие се случва и предотвратява разпространението в заведенията на COVID. Как виждате зимния сезон? Зимния сезон е много неясен, тъй като разчитаме на резервации last minute. Ние нямаме представа след един месец реално какво ще се случи, абсолютно какви ще са нивата на зараза. И ние просто всички, целият бранш тръпне в очакване. Може да вземем модела на Турция, където по-малко хотели да отворят, а други да прехвърлят резервациите. Може да вземем няколко различни начина на работа, но като цяло всички хотели са обезпокоени, тъй като няма ликвидност. Тези служители трябва да се поддържат. Изключително важно е ни да запазим менеджмента, да запазим редовите служители, тъй като в момента има миграция. Работещите в бранша отиват към други отрасли. Това са кол-центри, това е индустрия. И по този начин, когато ние се възстановим от коронавирус рано или късно, ние ще имаме огромна дупка, така в кавички, с служителите. И ние трябва да ги запазим. Сезона ще е слаб. Очакваме около 30% от 2019 година и се надяваме на повече. Просто надявам се да се овладее заразата. Българите да подкрепят България. Обръщам се към вас. Изберете нашите планини. Изберете нашите хотели. Там е хубаво, чисто, красиво, спокойно. Очакваме ви. Благодаря ви. Оставяме ви, защото ви чакат на лекцията горе. Сега здравейте, казвам на Павлин Косев. Здравейте. Кажете ни, имаше такива коментари, много инвестиции има. Има хора, които се чудят дали да освобождават или назначават персонал. Трябва ли да се намаляват цените? Това не е ли нож с две остриета? Тук на тази конференция и Експо, което е дестинация Варна, имаме няколко от панелите, за които ще говорим за цените. Даже на единия панел имаме американец, истински американец, който ще говори как в период на криза и как точно в такива трудни моменти най-грешното нещо е да се намалят цените. Това е най-грешното нещо. Особено когато имаме рестрикции, когато имаме ограничения, които трябва да спазваме, определен брой посетители, които трябва да бъдат в нашите конферентни зали. Изобщо всички тези ограничения допълнително ни повишават себестойността на продукта, който ние продаваме. Така че със сигурност конференцията е много интересна. Панелите са изключително интересни. В момента, как ще изглежда хотела на бъдещето в тази пандемия? Ами той предстои да кажем как ще изглежда. Дигитализацията и туровете, докъде стигнахте в тази насок? Вижте, със сигурност виждаме света на къде отива и как вече в ръката всеки носи и банковата си сметка и всичко може да си плаща, купува и така нататък. Така че дигитализацията и роботизацията продължава да се развива, но никога човешката усмивка, човешкото отношение към госта, защото туризма е услуга, която най-вече от хора се прави, от хора за хора. Така че със сигурност човешкият фактор винаги ще остане. Но тук на конференцията, днес и утре, и три дни, ще говорим много за успешните добри практики. Поканили сме едни от най-успешните менеджери и собственици на хотели, гиганти, които в момента най-големият хотелски гигант в София, генералният менеджер, пристига тази вечер. Успешни менеджери, които ще кажат добри практики, добри казуси, как успяват, как 2020 година за тях била успешна, защото всички говорят как са неуспешни, как всичко е на колене. Така, аз ви благодаря. Практики, надявам се след тези три дни и ни да разберем кои са успешните практики, за които говори господин Косев и които са направили пък туризма успешен на 2020 за други държави. Очаквайте ни малко по-късно с една инсталация.
лаборатория, в която ще ви срещнем с един интересен човек и ще говорим за концертния туризъм. Дани, благодаря ти. Аз ще издам това, което ти загатваш. Ще се включим от Варна отново на живо преди края на предаването с легендарния бивш кмет на Каварна Цонко Цонев. Сега искам да хвърлим поглед към Facebook страницата ни, където можете да пишете на България в 60 минути. През това време обаче искам да ви прочета съобщение, което получихме днес от посланика ни в Черна гора, Меглена Плукчиева. Здравейте, госпожо Векилска, пише тя. Пише ви не в качеството си на посланик, а на обикновен гражданин, който има възможност сравнително често да следи предаването ви, поради наложената от кризата работа, само в кабинет и на компютър. Възползвам се от възможността специално да поздравя вас и екипа ви, защото предаването ви е компетентно, професионално изградено, по съдържание интересно и близко до дневния ред на хората. И най-важното, много естествено, диалогично и позитивно. Успявате да предложите решение на проблемите и да ги коментирате с добро чувство, събуждащо желание за солидарност, съпричастност и готовност за помощ. Нещо повече. Представянето и на хубавите новини и събития от България, които изобилстват страната ни, както става ясно от предаването ни, в този тежък период на криза, е неимоверно важно и необходимо за всички. То дава не само информация и настроение, но вдъхва оптимизъм и увереност, че ще се справим заедно, когато има желание и добронамереност. В този ред на мисли ви желая да запазите позитивния дух на предаването. Успех и бъдете здрави! С поздрав от Черна гора, Меглена Плукчиева. Бъдете здрава и вие, госпожо Плукчиева, и благодаря от сърце и от името на целия ни екип за хубавите думи, прегръдки. Казвам от целия ни екип, защото именно на екипа се дължи цялото предаване. Дължи се на редакторите, на хората, които в момента са в апаратната, на операторите в студиото, на всички наши репортери, които виждате всеки Божи ден, делничен, разбира се, да се включват и които правят всичко възможно с риск за здравето си, да разказват истории, хубави, лоши, всякакви и цветни, защото животът е такъв. Така че, благодарим ви, бъдете с нас, продължавайте да бъдете с нас. Прочетох това писмо, защото за нас е важно, правим от сърце това предаване и се радваме, когато то среща одобрение и се радваме, когато внасяме в деня ви нещо хубаво. България в 60 минути продължава след малко. Чакаме се тук. България в 60 минути продължава толкова вълнуващи моменти, с толкова вдъхновяващи хора ви показахме днес. И продължаваме. Основно училище Гео Милев в Пловдивското село Белозем вече 2 години поддържа собствено радиопрограма. Всеки понеделник, сряда и петък в училището се излъчва едночасов блок, свързан с класни и извънкласни събития. В предаването има интервюта с изявени личности в различни професионални сфери. И да ги видим тези ученици, които правят радиото. Здравейте, приятели на Веселото радио! С тези думи шестокласничките Теодора Димитрова и Моника Минчева откриват програмата на ученическото радио, което вече 2-ра година е основен източник на информация за актуалните училищни и извънучилищни събития. Идеята се е родила покрай ежегодния международен конкурс за детска рисунка «Животът на един щъркел». Събитието е било популяризирано от столично онлайн списание, но в последствие 4-ма педагози на училището решават сами да проведат своята рекламна кампания, именно чрез ученическото радио. Децата са доволни, защото научават за всичко, което се случва в училище. Срещаме ги с известни личности от различни области на култура, на спорт. Предстоят и още такива изяви, където ще се запознаят с различни професии. Целта е да разберат, че всяка една професия има своите силни и слаби страни. И нашата цел е не ние да налагаме на децата какви искат да станат, а ние просто да подпомагаме тяхните дарби и таланти. С огромно желание двете момичета Теодора и Моника се подготвят за всяко излъчване и не крият, че ролята на водещи им харесва. Интересно е и това ни носи повече знания, умения и повече интереси към журналистиката.
казваме истината и не я крием. И също така информираме хората за важните неща, които трябва да знаят. Все още не знам с какво искам да се занимавам. Но харесва ми да участвам в нещо такова. Популярността на момичетата расте и логично техните съученици често коментират изявите им. Най-интересното е, че винаги, когато ги питам как съм се представила за радиото, казва, че е много добре, че всичко е перфектно, че дори да не съм професионалист, аз пак го казвам както трябва. Това много ме радва. Моника има по-различно мнение за свършената от нея работа. Важно е на нас да ни харесва, а не какво мислят другите. Именно тази палитра от характери на децата е най-ценното за техните учители. Всяко едно дете е различно само по себе си. Като учител аз мисля, че ние трябва да успяваме да откриваме доброто във всяко едно дете, защото всяко едно дете носи много положителни черти в себе си и много качества, които го правят индивидуално. Тоест всяко дете е ценно. А ролята на учител е да извади на показ ценните страни на децата. И браво! Добре се справяте вие, учителите, там. И сега отново към туристическото изложение във Варна. Рок-музеят на бившия кмет на Каварна Цонко Цонев гостува на това изложение. Много от реликвите са личен подарък от големите рок-звезди, гостували в Каварна на кметала, както го наричат. Дали музеят е част от новите модели в туризма, ще разберем сега от самият Цонко Цонев. С него разговаря на живо Даниела Цекова. Включваме отново Дани. Здравей, Мариана. Може би ти се мечтаеш като мен да си в близост до китарите, които са били на Глен Хюс и на Менор. Сега ще ги пипна за късмет и веднага отивам към Цонко, който ще ни разкаже дали и доколко в тази пандемия е хубаво на едно такова туристическо експо да има една такава забавна и привлекателна част. Особено в такова време. Коронавирус, но е много хубаво, между другото, не само в случай на пълни заразени, хоспитализирани и така нататък. Хубаво е да има едни цветни хубави моменти с надеждата, че времето нормалното отново ще дойде. Затова аз се съгласих да ги представя за втори път във Варна всички тези прекрасни вещи, които са като една машина на времето и връщат хората, които са идвали в Каварна към тези хубави прекрасни времена. Колко според вас носи настроение така на хората да се докоснат до всички тези неща, които вие колекционирате? Знам, че доста от тях са давани за благотворителност на търгове. Кажете какво носи това и какво всъщност виждаме тук? Тук виждаме освен тези китари, виждаме една тениска, която намерих тази година. Това е тениската на Томи Боулин, който е починал 1900. Една година само, даже 6 месеца е бил Deep Purple, заминал Ричи Блекмор. Глен Хюс ми я подари 2007 с негов автограф. Това е реликва просто. Той е болен, един много голям китарист, починал много млад. Там са и Бърн, албума, златния албум на Deep Purple, отново с автографи. Там е и Доро Пеш с барабанна кожа, с автографи на цялата група за моят рожден ден. Доро Пеш, между другото, е родена като мен на 3 юни. Там имаме и от Менуар, и от, виждате, от Джон Лоутън, който е записал на диска, който ми подари за моя брат номер едно. И много-много други неща. Плакати на Deep Purple, на Heaven and Hell проекта на Дио, Томи Айоми. Като казвате една машина на времето, концертите, които правихте и които, надявам се, скоро да започнат отново, към какво връщат хората? Сега страхуват ли се според вас хората и на открито дори да се събират връщат за такива... Към нормалното ги връщат. За съжаление, към нормалният живот, сега този ненормален живот, всички го живеем и свикваме с ненормалното, което го приеме за нормално, а това може да се каже, че музей на нормалното. Това е. Всички искат отново рок-аджи, това да се случва, да се добиваме пак с такива хубави спомени и затова казвам, че е нещо хубаво, позитивно, положително, това, което съм събирал. А още един музей съм изразходвал за благотворителност на различни организации благотворителни, там сме продавали поне един такъв музей с вещи, и които помогнаха на много деца. Много болни хора. Затова ви казвам, че това е един музей на хубавите спомени. Един музей, машина на хубавите спомени. И се надявам, че ще дойдат отново времената, когато
на хората, за жадненките им душици, ще се отпушат и отново ще тръгнат на фестивалите и рок-концерти. Като казваме за концертен туризъм и за това колко много звезди идваха в България, в Каварна, това беше една голяма реклама, и дори като туристическа дестинация за страната ни. Как виждате пътя си от тук насетне? Аз продължих, като бяхме. Последните 5 години също съм организирал, участвал съм в организацията на много фестивали. Само ще ви дам един пример във Варна. Варна Мегарок фестивал 2018-та. Дойдоха жители на 23 държави. Това е абсолютен рекорд. Не се е случвало жители от целия свят от 23 държави да дойдат на един фестивал в България. Той лично се засича по билетите. Така че, виждате, това беше 2018-та. Въобще не бях кмет. July Morning, който беше в Камен Бряг, беше и в Тутракан. Тутракан също има много хубави мероприятия, много изключителни културни мероприятия, които също помогнаха града да се вдигне в икономическата сфера, в туристическата сфера. Това са доказани факти. Каварна е едно доказателство, че нещата могат да се случат и благодарение на рок-музиката може да се задвижи цяла икономика на цяла община и на цял регион. Благодаря ви. Пожелаваме си в тази пандемия да се върнат по-бързо и концертите, и музикантите от 23 страни, и фестивали, и July Morning, който е бил в Каварна на това събитие. Няма да го забрави никога. Така с такова настроение се разделяме от Варна. Благодаря ти, Дани. Попитай Цонко Цонев. Той е легендарна личност. Как е в момента? С какво се занимава? Къде живее? Въпрос от студиото. С какво се занимавате в момента и къде живеете? Да си живея си в Каварна и съм експерт към една европейска програма на Съвета на Европа и Еврокомисията. Рома акция казва. Директно с Съюза на Европа работя. Страсбург. И занимавах се, естествено, последните 5 години с различни мероприятия, такива, които са свързани с рок-музика. Но обяснимо, тази година щяхме да правим фестивал в Камчия, обаче се разпсъхна работата, тъй като хвана тази пандемия и всички се фестивали и концерти се отмениха. Така че се работя това, което съм правил през всички тия години. Рок-концерти и това, което също мога да... Знаете, че Каварна също е известна със своята етническа толерантност. Хората ме оцениха и от 5 години се занимаваме с това. Благодаря ви, да си пожелаваме рок-концерта да ни очумява. Това е Мариана към теб. Това е и от цялото предаване за днес. Такива бяха днешните 60 минути. Приятна вечер!